Здравейте, уважаеми сънародници! Искам да ви предупредя, че Европейския съюз се е подготвил окончателно да ви превърши, ако бързо не вземе мерка да им обявим, че ние не сме членове на ЕС, каквато е истина, тъй като единствено българския народ от всички държави членки не е гласувал нито за членство в ЕС, нито в НАТО. Тук никога не е бил проведен референдум. Европейския съюз обаче и Брюксел се подготвят да използват частните спестявания на гражданите днес за превъоръжаването на ЕС. Европейската комисия иска масово превъоръжаване на континента. За тази цел през следващата седмица Брюксел започва да предприема различни мерки. Като трябва да приготвят 900 милиарда за превъоръжаване. Обаче, понеже нямат пари, знаете, че Франция в момента е реално в фалит и подготвят страните от еврозоната да й платят дълговете. По тая причина ЕС се готви да обсъдят достъпа до частните спестявания на европейските граждани. Тези мерки се обмислят, съобщи германския вестник Берлинер Цайтунг. Оръжейната индустрия, естествено, на ЕС, ръководена от сатанистите, е изключително радостна, тъй като бюрократите от ЕС се приготвят да отмъкнат паричките на европейските граждани в банките и да ги използват, за да ги инвестират в оръжие. По тая причина президентът на Френската централна банка Франсуа Вилеруа Дьогало в петък пред Радио Франс Интернешнъл каза, че за това трябва да бъдат използвани огромните частни спестявания на гражданите на държавите от ЕС. Френският президент Емануел Макрон вече заяви миналата седмица, че превъоръжаването ще бъде финансирано, наред с други неща, с спестяванията на европейските граждани. Обръщайки се към французите, той им каза, че отечеството има нужда от вашите спестявания. И му казвам в открито телевизионно обращение. На ниво ЕС, председателката на комисията, Урсула фон дер Лайен, тази световно доказана престъпничка, една от най-големите криминални престъпнички в света, извършила злоупотреби с стотици милиони евро на немските данъкоплатци като министър на отбраната. В момента, като председател на комисията на ЕС, с милиарди вече средства на европейските граждани, сега се канила, там е сключвала договори без да информира нито Европарламента, никой. Никъде не обсъждам всичко, е сключвала договори тайни с Алфред Брула, е прибирала стотици милиони, предполагам, по личните сметки. В момента всъщност тя се готви пак да сключва договори, но от името на ЕС за оръжие. На ниво ЕС тя обяви, че ще предоставя планове за създаването на Съюз за спестяване и инвестиции този месец. С тази инициатива цели да използва спестяванията на гражданите на ЕС за инвестиране в оръжейни компании. Разбирате ли? Ще превърнем частните спестявания в толкова нужната ни инвестиция, написа Урсула фон дер Лайен в социалната мрежа Хикс, бившия Твитър. Тя иска да закупува според подготвен план, цитиран от Financial Times, тя иска съвместно закупуване на оръжие от името на държавите от ЕС. Проекта на документ за отбрана, видян от вестника, и който трябва да бъде публикуван следващата седмица, Европейската комисия заявява, че съвместните обществени поръчки са най-рентабилният начин за изграждане на европейската отбрана, поради което Урсула фон дер Лайен ще купува оръжие от името на всички държави, като естествено ще трябва да го предостави първо на най-заплашените, т.е. западните. Тоест искат да приберат паричките на обикновените хора от Източна Европа. Разбирате ли? Ето за това става въпрос и какво ще случи. Това всъщност увеличава риска от война.
това увеличава риска от война. Тоест, първа, явно се готвят окончателно да запалят страшна война, тъй като губят всичко. Дълбоката стенска държава се разпада, щатите бягат в дълбоката стенска държава и гнездото на сатанисти, рептили, педофили и травестите остава в ЕС. Това е истината. Значи, гответе се паричките ви от банките, Урсула фон дер Лайен, прекрасно, заедно с Макрон, копнеят да приберат паричките на европейските граждани от банките и да ги използват, като ги инвестират справедливо в оръжейните компании. Тоест, те ще приберат милиарди, вие ще останете на сухо, ще планне война и ще умрете. Това са нещата, които се подготвили. Това са нещата, разбирате. Относно нещата в страната, нещата вече са ясни. Фалшивите избори нямат край. Разбрахте, че всичко е фалшиво. Дори Конституционният съд не възложи всички секции да бъдат изследвани и да се разбере огромната фалшификация, която е извършена. Не обяви изборите независимо, каза, че партиите са незаконни. Независимо от това, че произвеждат незаконни избори. Конституционният съд не ги обяви за фалшиви и наново да насрочи такива, не ги касира, а напротив, дадаха шанс за една много малка справедливост, т.е. с малко гласове там величие да влезе в парламента, те трябваше да бъдат поне с 3 пъти по толкова гласове, с една малка част там да влезе в парламента, за да седят вътре те, защото Конституционният съд знае, че нито те, нито Меч, говоря за двете партии, които са различни от другите, няма как с 10 депутати да направят нищо. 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 Поради което лидерите, които обясняват на всички партии, че като гледат парламента, ще работят за вас и ще сбъднат всичките мечти, това е една обикновена лъжа, която цели да напълни джобовете само на партийните елити. Това е истината. Тоест, те знаят, че с 10, 20, 30, 40 депутата една партия няма как да направи каквото да е било добро за народа. Тъй като няма как да продлее вето на останалите 200 или 210, 20, 30 депутата от другите партии. Поради което обаче, знаят, че ви лъжат. Аз не вярвам да са малумни и да не могат да разсъждават логически, да не могат да смятат какво прави 240 без техните депутати. На всички партии каза. Поради което единственото, което правят, е заблуждават ви, знаят, че ви лъжат, обаче продължават да го правят. Някои даже ви обещават организиране на референдуми и прочее. Каква е целта? Целта е много проста. Колкото се може повече народ да бъде излъган, да отиде да гласува тях и след като гласувате, вие всъщност им напълвате джобовете с милиони. Разбирате ли, когато гласувате за тези лидери, които там е референдуми и за патриоти се представят, когато ви измамят да отиде гласувате от вашите данъци, те си пълнят джобовете с милиони и си купуват имоти, докато ви горките се чуете как да се ляват. Поради което ви казах, нямате никакъв шанс, никакъв за спасение през партиите. Всичко е една голяма лъжа. Шансът ви е, и то напълно легитимен, още днес, ако искате, сега дори в момента, можете светкавично, веднага, напълно легално да се върнете цялата власт. Да поемете държавното ръководство, да сформирате правителства, което имате там е незаконно. Първо, с незаконни партии, провели незаконни и нелегитимни избори, фалшифицирани включително, създали нелегитимен, незаконен парламент, формират незаконно престъпно антинародно правителство, поради което съставено от престъпници. Знаете там, че министър-председател е човек от аферата Костинброд, когато си спомняте, че ГЕРБ бяха отпечатали 1 милион фалшиви бюлетини, за да могат да ви измамете, да изработят, да ги фалшифицират, да вземат тотално цялата власт. Да. Поради тази причина, тъй като си е малцинство, те нямат право
да съставят каквото и да било правителство. Отделно, това правителство е формирано, освен от незаконни депутати и партии, е формирано от хора, които бяха депутати, те гласуваха за него, а в момента те не са в парламент. Тоест, тези хора не са в парламент. От тия, които гласуваха, като извадим тия, които Конституционния съд отстрани, виждате, че правителството няма как да мисли това мнозинство. По никакъв начин. Второто, което е партии, които влизат в момента, след като беше разкрита малка част тази измама, всъщност са присъствали. И те не са имали възможност да гласуват за или против, което и да е било правителство. Поради което това е второто казва, че е незаконно. Трето, тъй като гласувалите за различните партии, като махнете 1 800 000 мъртви души, като махнете 500 000, които са фалшивите гласове в момента, и той изглежда, че за тях са гласували не повече 140, 150, 200 хиляди човек. Като ги разлите на половина, тъй като едната половина са опозиция, другите са формирали правителство, излиза, че някъде с това правителство реално са гласували 105-6 хиляди. За партиите, които го съставят, са гласували реално 105-6 хиляди. Всичко друго е лъжа и стъкмистика. Поради което те самите си признават, естествено бяха качили, че 31% има гласували, т.е. избирателна активност, което обаче означава, че дори при техните сметки и техните лъжи измислят си, че 31% е имало избирателна активност, излиза, че 79% от имащите право на глас не са гласували за никой от тях. Разбирате ли за какво ви говоря? Според техните твърдения за гласували 31%, не според нашите сметки, според техните твърдения, като ги изкарате и знаете 69 хиляди, 70 хиляди не са гласували за тях. Не, 70% от имащите право на глас не са гласували за тях. Което означава, че тяхното правителство е престъпно, нелегитимно и правно нищожно. Поради което никой от вас не е дължен да изпълнява каквито да е било указания това правителство. Всичко, което извършват в момента те, ние си го пишем, че е престъпление и скоро ще им търсим сметка. Тъй като те са незаконно на власт, извършват престъпления в момента, като сключват договори, купуват, продават, вземат различни решения, без да имат такива права. Мнозинството от българския народ е това, което има правото да направи правителство. Тъй като излиза, че мнозинството от българския народ не са гласували за която и да е било партия, по тази причина те, като болшинство, като суверен и като народ, са единствения върховен, пряк и легитимен разпоредител с властта, ресурси и съдбините на България. Поради което само единствено те, не гласувалите, имат правото да направят правителство, поради което ние подготвяме в момента един национален събор, на който българските граждани, хиляди организации, стотици партии, които никога не са влезли, никога няма да влезат. Гражданското общество, граждани могат да присъстват, на което да се създадат и преходно правителство на националното единство, което да организира едни истински избори. Това са фалшиви, престъпни измамници, на които имайте предвид, че повече тия буклуци никога няма да ги видите от властта. Никога няма да ги видите от властта. Това преходно правителство на националното единство, като поеме властта в страната, ще обедини българските граждани, без значение техния етнос, пол, цвят, религия, социално положение, възраст, образование и прочее, за да може хората най-после да живеят задружно като истински братя и сестри, родени на тая свещена напоена с кръвта на на земя, а не като враждуващи помежду си симпатизанти на различни продажни, долнопробни, дебилни и алчни за власт, постове и субсидии партийни велмоши.
край с партийните вълможи, край с техните партии. Има нова система, която ви дава възможност на всеки един български гражданин да избира и да бъде избиран според делата си, без каквито и да било партии. И наистина, от всички прослойки и съсловия на обществото, на държавата, хора да могат да бъдат във властта, за да може да действат наистина справедливо за всички категории български граждани. Тази система няма нужда от партии, нито от партийни вълможи. Второ, задължително. Запомнете, че задължително всички партийни елити трябва да се откарваш върнат милиардите субсидии, които са получили за тези 35 позорни и престъпни години. Отделно, узурпаторите на властта в момента светкавично са длъжни да изискат и върнат обратно от Англия българския златен резерв, 50 тона, които измамника, хазартно зависимия дължащ на всички казна в Европа пари, Симеон Борисов Сакскобургготски, незаконно, без референдум, без решение на народа, е изнесъл и е заложил в Англия. Той твърди, че за лихви там 50 кг са били спечели от 50 тона, 50 кг, които не са дошли в България. Те остават. А всъщност, за да могат да му плащат, прибират незлъцето, за да плащат дълговете на този хазартно зависим буклук, който дължи пари на всички казна в Европа и в други държави, да му плащат дълговете. По същата причина той изсече тук хиляди декари гора с адвоката си Ушанов, изнесе ги в чужбина, разпродаде ги. Това е едно алчно, еднопробно създание, което дойде за да измами българския народ, но и ние сами сме си виновни. Ето гледайте на времето след освобождението, нашите предци тръгнали да се търсят цар. Тръгнали да се търсят цар. Не да го изберат между себе си. Не, те заминали за Европата. И знаете ли къде го търсили? Търсили го в венските шантани, публичните домове. В венските казина и публични домове търсили да се намерят цар. Тоест, не на Блока, не на Нивата, не сред някои знаменити философи, писатели и прочее, а в шантаните, при курвите и барбучиите тръгнали да търсят цар. Представете ли всъщност какъв буклук са били и те, които се хвърляли от търсят. След което той естествено какво направи? Избяга от България, като открадна и хазната. 29 вагона с злато с парите на България и отнесено. Ето това направи, вкаране ужасяващите войни, които българската армия побеждаваше, политиците не продадаха и доведаха страната до просешката ера, което в крайна сметка принуди тогавашните български военни, 1934 година, една зала стават политиците, да излизат да си пият кафето и да се изонодят изотзад и на вратите им ги чакат войничета с натръпните щрикове и ги прибират и всички те се карат в затвора, където им е било местото. То не е било аферата страшна корупция, грабежи и крали. Аферата Деклозер. Аферата с барон Хиршовата жленица, където западните педали ходили да ги онорят в Турция. Износа на вълната и жито на България, парите останали в чужбина. В България не е постъпило нищо. Закупуването на бракувано оръжие и боеприпаси за българската армия. Българите тръгват във войната с Турция, пълнейки еднозарядни пушки шаспо отгоре с шомпова да биват, докато турците разполагали с многозарядни карабини уничества. Разбирате ли за какви буклуци говорим, какви буклуци са били винаги българските политически марши? Виждате ли какви са били? Виждате ли какви буклуци са били винаги нашите родни политически марши? Поради което нямате нужда от такива. Но 1934 година военните вземат властта, запечатат парламента, който се е бил превърнал в една говорилна излизали, говорили по 5 часа глупости, без да вършат нищо полезно, запечатват парламента и след 9 месеца България печата златен български лев. Корупцията е изкоренена, всички партийни лидери са изпратени по затворите, за да се тешат един друг, всичките са в кюпа
военните възраждат страната само за няколко месеца. Включително регулират отношенията с всички съседни държави, решават въпросите с всички контрибуции, които имаме да изплащаме заради кралевите си царе и всичко е наред. 34-та година. Включително поставят ултиматум на царя, или признаваш правителство, или просто парахода Дунав и далеч на запад. Това е истината. За съжаление, в момента няма армия. Имате банда престъпници в правителство. Военните са променени да бъдат наемници, който им плати най-много. Те са там заради заплащането. Те не са там, за да воюват и да щават България на живот и смърт, дори ако не получават пътната стенка. Да воюват за родината си на живот и на смърт. Утре ще се появи някой, ще каже, аз ще им платя повече, да идват при мен и нещата приключват. Плюс това са отдавна скопени ковни, защо не гледайте какво прави украинската армия. Избиват в момента на фронта с хиляди. Държавата се командва от един казарски идеен, не от украинец, който ги праща на смърт, купува си имоти по целия свят. Живей си живота, жена му изнася деца, органи изнасят на ранените украински войни, ще ги пращат да ги режат чужбина на органи, да ги продават на богаташите от тези от НАТО. И те бездействат, вместо да дигнат оръжието да тръгнат към Киев, те бездействат, размотават се и покорно се оставят да бъдат убити. Това са нещата, за съжаление, и в България. Тук нямате. Вече нямаме истинска армия, има някакви жалки останки от нея. Време обаче народа да се изправи, да се върне цялата власт, без каквито и да е било политически партии. Нямате нужда от политически партии. За какво е поредния пръдлив, крадлив, корумпиран и алчен партия да може? За какво ви е? Той не ви е нужен. Нужно е властта да бъде в вашата ръце. Вие сте единственият легитимен върховен и пряк разпоредител с властта, ресурси и съдбите на България. Партиите са, както е казал Ницше на времето, той каза долу партиите, те са вредни със своите аналоги. Това е казал Ницше, не е някой нашенски буклук или харесва от жълтеникавите издания, които единственото, което правите, да ближат задника на Пеевски, на Боко Тъпото, на хомодружинката на Кирилка Петкова, Сенка Василия и прочее. Това правят. За пари са готови на всичко. Ето гледаме блогъри. Единственият, който изключвам там е Киро Брейка, това момченце там, Пело Кръстев ли беше кое. Има още двама-трима свестни човечета, които се занимават с сериозни теми и говорят с тях. Онези деца ви най-известни са тия, които лапат пари, правят се на независими журналисти, изгонени от различни издания, но когато отиде при тях някой им плати корави парички, са готови да му правят реклама и да не разрешават да се говори срещу него в тяхното студио, за да може да си изкарват парите. Разберете, унижението е повсеместно и страшно. Страшно. За съжаление, дори такива, които народа си мисли, че са по-стойностни, явно използват същия начин, щом измамника Костя Пейкин, го пускате в Евроком, той там е платил страшен пари за реклама, то е нормално. Нормално. Но не да рекламира партията, да рекламира себе си. По същия начин е при Карбовски. Наш човек, който е там, ми каза, че Костя Копейкин се плаща сериозно, за да може да ходи там, да говори, да го защитават, да не разрешават на другите го прият. Това е трагичната истина в страната. А може да живеете прекрасно, щастливо, да спасим паричките, които се готви да вземе спестяването от банките и да ги дадат за оръжие. Ние трябва да заявим, че няма нищо общо с ЕС, нито с НАТО. И това е диюре истина. Тъй като в България никога, повтарям никога, не е бил провеждан референдум за членство в НАТО
ЕС, каквито са били проведени във всички други държави, които твърдят, че са членки на това НПО. ЕС не е надправителствена организация, която обединява правителства на различни държави. Не, ЕС е неправителствена организация, която има престъпници като лобисти, които лобират, прибират парите на държавите, представят се за международна, а всъщност са НПО, обикновено НПО, което граби милиарди от страните членки, защото ги лъжи, че уж международна организация, след което се отделя 30% за административните разходи на Брюксел, да разполагат с милиарди, да има какво да крадат, от лобистки компании, което е корупция. Лобизма е узаконена корупция. Това е. Лобистки компании им плащат на всеки един милиони за да прокарат закони, които обаче облагодетелстват само единствено отделни компании, не гражданите на ЕС. Ето това е истината, уважаеми сънародници. Ако искате да бъдете роми, бъдете, ако искате, изгледайте предните двата видеоматериала, да разберете как България може само за няколко месеца да стане цъфтяща райска градина, с могъща армия, могъщи истински служби, с които неутрализират народа, а неутрализират всички заплахи, които някъде по света някой подготвя срещу нас, с тотална, високо технологична индустриализация на страната, с създаването на нови енергийни системи и нови технологии, с изключително развитие на фундаменталната наука, изкореняване на корупцията, връщането на всички стратегически отрасли, светкавично под контрола на народа. Няма нужда да купуваме и да плащаме нищо. Светкавично връщането под контрола на българската държава. Тези буклуци президента е подписал указа за приемане на еврото. Ако не знаете, може да проверите още преди няколко месеца. От ЕС обявиха, че налагат дигиталното евро, т.е. премахват парите брой. Те затова и ще вземат спестяването. И налагат дигиталното евро, за да може с натискане копчето да изключат системата, да нямате парички брой, да няма нищо, което може да си купите и да бъдете програми на веки. Това е подготвено там. Ако искате да спасите, влизайте в строя. Влизайте в строя. Ако не, за съжаление, никой не може да помогне някой, който е решил сам да си натлузи оковите на роба. Роби или истински войни, решете сами. Ние сме двете организации, Български воински съюз и Българско национално движение Шипка, сме двете единствени организации в тази страна, които са преследвани от първия ден на своето създаване до ден днешен. От деня на своето създаване до ден днешен. Включително всяка година по два пъти тотални проверки на организациите, на нас като частни лица, на фирмите, в които работим. По два пъти всяка година, по няколко месеца. Включително, знаете тук, дела срещу нас за закриването на Воинския съюз и Българско национално движение Шипка, тъй като били най-страшната заплаха за НАТО ЕС и местните антибългарски власти, така каза прокуратурата. Подготвили си преврат и всякакви други лъжи и измами, които пускаха по наш адрес, че сме разпалвали етническа и религиозна нетърпимост. Знаете, напротив, ние твърдим, че всички български граждани, без разлика от цвят, пол, религия, кръв, образование, възраст, социално положение, сме сестри и братя, щом сме родени на тази свещена земя тук. Ние сме братя и сестри. И трябва да имаме еднакви права, но и еднакви задължения. И който не спазва задълженията към държавата, трябва да бъде съответно наказан. Дори сега водят глава за кръвите, ето какво продължават да правят тия буклуци. Няма партия в България, която и личност, която да е била подложена на 15 години денонощен терор. Няма такива хора. Не ми говорите, тая партия, или кой си безместен. Не бе.
с мен воюват от 94-та. С организациите, двете, воюват от деня на тяхното създание. До ден днешен. Дори в момента в Варненската окръжна прокуратура води дела срещу нас за закриването и заличаването на двете организации. Кажете ми, с кой от вас, кой бизнесмен там, коя партийка воюват от 94-та година? Кажете ми, бе, кой? На кого главна прокуратура разпорежда по 2 пъти годишно да правят тотални денонощни проверки с месеци? Ревизии, разправи. Месеци наред. 2 пъти годишно. Кой? Покажете ми някой, бе, да. Имайте сега пример. Величие там от 1 година, нали, Костя Копейкин, като решиха правят партия, той започна да притиска правоохранителни органи и прочее, да ги се сипят да бъдат срещу тях. 1 година. Айде приемам, че и преди имал, да кажем, 2 години и 3, които някои съросидни мърши и прочее са писали доноси. 3 години! 3 години срещу 30 години! Ето, те виждат какво означава в момента, нали? Ама това също ни го гледаме. 30 години! Без да спрем, без да кликнем и без да се обидим. И ще продължим, и ще ги смажем. И накрая, ние ще сме тези, които ще ги изпращат в затвора. Те дори не знаят какви могъщи възможности, контакти и влияние имаме по целия свят. Казах, внимавайте, в момента работим за своя собствена сметка, тъй като български народ с нищо не помогна. Иска да им изкараме сметките на всички, ама някой друг да плати. Нали? Да ги вземем по целия свят, да платим на агентурата по целия свят и да ги доставим с парите, които имат движими и недвижими имоти по тия сметки. Също, за да видите какви парички има по тия сметки, колко милиарда са откраднали, къде са скрити. Никой не ни помогна, но ние работим в момента. Вярно, като начало, по няколко от тях. Няколко политика, няколко олигарха, по няколко човека от тях и няколко държавни служби. Когато народът се върне цялата власт, само за 1 месец ще го вършим всички и ще върнем обратно в държавата 134 милиарда, които са откраднали и изнесли на 134 милиарда, които са откраднали и са изнесли на. Ако искате да се върнем обратно от народен контрол, тъй като народът това е държавата, всички стратегически отрасли, включително банковата система, всички български банки, да ги върнем обратно, да прекратим всякакви концесии, да възродим могъщата и екипирана с високотехнологични оръжия от изток и запад. Истинска българска. Да въведем ред и дисциплина, да изпратим всички тия марши, да докажем техните престъпления, да ги осъдим на състезателно открити съдебни процеси или военно-правни съдилища и да ги изпратим в затвора да се строят. Ако не, бъдете роби, никой няма да ви спасява сила, не се притесняйте. Това, което искам да кажа, че адреса на директния електронен адрес на сайта на организацията, извинете, на щаба е вписан в текста към това видео. Всеки, който иска истински да участва или да помага, с който да е, пишете на адреса на щаба. В текста към това видео, което се прожи това видео, най-отгоре е адреса на редакцията на инвестиционните бюлетини. Между прочим, абонатите на инвестиционните бюлетини и те, които евентуално успеете да станете такива, казах, по всяка вероятност в неделя или до сряда, следващата сряда, не тази, следващата, вие ще получите това с бонусва, с десетки уникални специални доклади за най-успешните криптопроекти, които ще успеят, включително за акции на компании, които са за автомобилни, така са обещали екипа от експерти, които ще могат да се увеличат няколко пъти пари. Такива неща, които получих тази година, не е имало шанс да ги получавате предишните години. Второто, което искам да кажа е, че всеки момент, аз очаквам един малък, кратък временен спад. Но малък и кратък. След което, изненадващо за всички ви,
бичия криптопазар ще се изстреля към небесата и вече ще бъде късно. Ще бъде късно в влизането. И да успеете да станете абонати. Тези, които са успели от тогава, хората се увеличат многократно паричките, ще си живеят живота спокойно и независимо. За другите ще продължават да се чуят къде да изкарат 5 стотинки, как да вършат двата края, как да се лекуват децата или да ги учат чужбина. Така че нещата са ясни. Веднага под адреса на дирекцията на инвестиционните регулатори отдолу е директният адрес на щаба. Всеки, който иска да участва, да помага, да прави нещо полезно за общо дело народно, пишете на щаба и влизайте в строя. Пишете на щаба и влизайте в строя. Отделно от това, всеки, който иска да допринесе, възрастен, не можеш, седяш вкъщи и няма как да бъде тотално полезен с физиката си, с психиката си, но може да бъде полезен с интелекта си. Като стои вкъщи, знаете винаги, след видеото, отдолу пускаме следващото съобщение в Телеграм канала, е един текст, кратък, където е линка към Телеграм канала и кратко текст към него. Копирате този текст линка и го разпращате на всички свои приятели и познати. И във всички български групи по света, във всички социалните мрежи. Делите половин час ежедневно и го правете. Ако искате по-бързо да настъпи масовото пробуждане на народа и да свършим това, което е нужно. Без убийства, без да проливате кръв, без някой да използва насилие срещу вас, защото път ние сме пред вас. И няма как срещу нас да се използва насилие. Ние сме обучени и можем да използваме смазващо контрнасилие срещу такива неща. Така че, казах, разпространявайте това текстче с линка към Телеграм канала. Това е единственият ви шанс да успеем по-бързо да пробудим, просветим и спасим повече български граждани и да си възкресим ускорено страната само за няколко месеца. Ако не желаете, ако желаете, продължавате да страдате, карайте по същия начин, не правите нищо, ние пък ще закрием този Телеграм канал и без това ни отнема много часове, строени разходи, да плащаме на продавачи, които четат стотици материали по целия свят, да превеждат части от тях и да ги публикуват в Телеграм канала. Включително и начини за лечение от нелечимите болести. Не се заслужава да полагам такива усилия за хора, на които всичко това им е безразлично. И може би, защото не ви искаме пари. Гледам, че там, където са платени канали, Patreon, Patreon, навсякъде, готови сте, ходите, хиляди давате парички. При нас е безплатно. Ми кажете, ако искате да стане платен канала или обратното, щом нямате нужда от него, за нас това е член. Закриваме го и продължаваме да се грижим само и единствено за себе си. Вие сами решете. Има ли някой друг, който да ви спаси, защитава и поведе към светли, бъднени и чудесно истинско бъдеще, благоденствие, мир, любов, взаимопомощ, другарство, да извършим велики подвизи, да построим една велика, уникална нова страна, Велика България. Има ли някой друг, който толкова години да се е опитвал да направи всички тези неща за вас, без да е искал от вас нито пари, нито да носите на гърба си. Лека вечер на всички ви. Всеки нека да действа в зависимост от своята съвест. За 2 седмици ние ще ценим дали наистина сте разпространявали канала, като няма хора, значи няма смисъл, закривам. Преценяваме, искате ли да действате, присъединявате ли се или продължавате да се протягате вкъщи, ходите, тичате, гласувате за партийни измамници, ако е така, по същия начин спираме се с вас и започваме да се грижим само и единствено за членовете си. Лека вечер, Господ Бог да ви благослови и да ви съкрати.